Сега влизаме в здравната тема с доктор Неделчо Тотев, председател на Сдружението на общинските болници в България. Темата е поредният проблем в здравеопазването. Заплатите в болниците няма да бъдат увеличени, както е заложено в колективния трудов договор. Каква е причината, господин Тотев? Здравейте! Здравейте! Както знаете, имаше едно обещание миналата година, когато беше подписан тъй наречения колективен трудов договор от хората, които всъщност не са в нашия бранш. Но така не, че той влезна в медийното пространство и от тогава всъщност се извърши грандиозен скрок в основните, държа да подчертая, основното трудово възнаграждение. Защото това е темата и ябълката на раздора. Ние трябва да вдигнем основните заплати с почти два пъти от нивата, които бяха тогава. И всички казахме единодушно, всички сдружения, като почнете от общинските, защото те се спрягат напоследък най-много, минем през областните, университетските, имаше във вашата медия сутрината изказване от колегата. И всички казахме, че това е невъзможно поради факта, че нашия персонал, България, медицинския персонал е в една пределна възраст, която има много клас прослужено време, в малките болници генерират много извънреден труд и когато вдигнеш основното възнаграждение при ограничен финансов ресурс, би се получило една уравновиловка, която всъщност би надминала и времето на социализма. Тоест, сега, за да обобщим, да кажем дали ви разбрах правилно. В колективния трудов договор е записано, че основните заплати, първоначалните заплати на всички служители в болницата трябва да се вдигнат рязко. Тук пред мен имаме ни числа, само да потвърдите дали са така. Началник клиника следва да получава не по-малко от 2200 до 2500 лева. Началник на отделение не по-малко от 2100 до 2300. Лекар с две специалности до 2200, с една специалност 2100. Медицинска сестра до 1650 лева. Старша медицинска сестра до 1550 лева. Това ли са числата, които са записани в новия колективен трудов договор? Числата са различни за различните всъщност типове болници. Но това са максималните размери за болници от най-висок ранг. Добре, кажете ми тогава какви са били числата преди това, за да може да разберем колко е голямо увеличението? Аз мога да кажа какви са били пред нас, но при общински болници. При вас. Голямата си част. Значи бяха 850 на медицински сестри основна заплата, на лекарите стигаха 950 хиляда в различните болници и в общини, то това е. На лекари с една или с две специалности, разликите са с по 100 лева отгоре. Тоест двойно увеличение имаме от заложеното през тази година. Добре, какво е вашето предложение за решаване на проблема? Ние още тогава го изказахме. Даже аз присъствах на браншовото договаряне. То не беше договаряне, то всъщност беше така един ултиматум. Е, това са цифрите, подписвайте ги. Възразих тогава като представител на Стопанска камера, че това... Това са цифрите, подписвайте ги. Опитам се да разбера как е възможно да се подпише такова нещо без да участва бранша в него. Значи, когато аз бях уведомен, че има заседание в лицето ми на председател на управителния съвет и представител на Стопанска камера, това се оказа, че било последното заседание. И когато попитах, добре, защо предишните заседания не бяхме уведомени, вие трябва да се интересувате, никой не бил дал информация такава, че трябва да присъстваме, но това за поредна година се случваше. И там, когато лично аз отидох с идеята, че ще договаряме, вече беше направен колективният трудов договор, всичко беше попълнено и трябваше просто само с подписите си да верифицираме тези цифри. Аз казах, че няма да подпиша, не подписаха и никой друг от големите браншови организации. Подписаха всъщност две организации на фармацевтите в България. Едното беше търговци на едро с лекарствени средства, другото, не знам, пак някаква фармацевтична организация. Доколкото разбирам, извинявайте, вашето предложение в момента е да се увеличи цената на клиничната пътека, така че да може общинските, държавните, частните болници да избият това увеличение на заплатите. Правилно ли разбирам? Това е единия път. Ние тогава казахме, ако направите такъв лъвски скок, което е идеално, разбира се, което е желано и мечтано от всички, просто трябва да се осигури от някъде допълнителен финансов ресурс. И тогава започнаха едни преговори, ако си спомняте, при предишното правителство беше. Маса заседания, много справки попълнихме. Трябваше да има едни пари, които целево да бъдат приведени. Конкретно за нас говоря, аз не искам да влизам в полето, нека колегите от областните и от университети да си кажат. И тогава трябваше да има едни средства отпуснати допълнително по типа на ковидските пари, които даваха.
за да може ние да ги вкараме директно в основните заплати и по този начин да се изпълни очакването на хората. Но това нещо година и половина не стана. И сега се оказва, че пак няма да стане, защото в проекта на НРД е заложена една методика, която ако остане в този вид, нали, аз говоря за проект, не знам окончателния вариант на този проект такъв е, имам предложенията на Министерството на финансите, значи в тази методика не знам би ли могла да се възползва една, две или пет болници в държавата изобщо, общински говоря, заради критериите, които са заложени вътре. И като няма допълнителен финансов ресурс, пътеките по принцип, нито стотинка, аз вчера се заблудих, просто колегата, който трябваше да гледа пътеките дали са увлечени, защото времето беше кратко, ние се разпределихме дейността, просто ме вкара в мен заблуждение, че парите на пътеките са леко вдигнати, те не са мръднали изобщо от това, което беше миналата година, септември договорено. Добре. Доктор Неделчо Тотев, председател на Сдружението на общинските болници в България. Говорим си за новия проблем в сферата на здравеопазването, за заплатите в болниците, които навероятно няма да бъдат увеличени, защото болниците общински, държавни и частни твърдят, че нямат пари да финансират допълнителни заплати, без да се вдигнат цените на клиничните пътеки. Продължаваме тази тема, опитваме се да я разнищим, като ще се опитаме